Има време за всяко нещо. Време за цвете и време за бухалка. Време за власт и време за затвор. Време за хайвер и време за сухари. Време за анцук и време за смокинг. Време да се мълчи и време да се говори. Казвам ви, има време за всичко. Малка нощна музика за мафиоти оркестър. Със специалното участие на Заберски бенд. 4 декември, зала 3, на НДК от 20 часа.